кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. На 6 декември празнуваме Николден. Празникът е в чест на свети Николай Мирликийски чудотворец, който е покровител на моретата, езерата и реките, на моряците и рибарите, на семейството и рода. Според една легенда, по време на силна морска буря, светецът спасил с молитви моряците на кораба, с който пътувал към Божий гроб, а според друга, светията запушил дупка в кораб с шаран. За храмовия празник днес на черквата Свети Никола в Петрич бяха приготвени 400 порции курбан. Курбана, който ще се раздаде днес, е риба с кумря, с гарнитурка, варени картофи. Това е традиция? Традиция. Хубава, спазва се от години и хората са доволни. Идват ли да взимат от курбана? Идват. Свършва. Дори някой път не достига. Не достига? Да. Какво пожелавате за днешния празник? На всички, които имат имен ден, и на тези, които нямат, много здраве, щастие и успех в живота. Смята се, че когато е ядосан, Свети Никола причинява бурите и ураганите. Затова на Николден моряците остават на суша. Според народните поверия, именно Свети Никола носи първият сняг, падащ от дългата му бяла брада, а най-често бялата снежна зима пристига именно след 6 декември. На трапезата на Николден задължително има шаран. Традицията е и да се сложат най-големите люспи от шарана в портфейла, за да носи късмет през цялата година. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.